Чак след 40 години живот научих тези трикове. Не ги пропускай. Ето един трик. Изтискай малко паста за зъби в тигана, добави малко веро и сода бикарбонат. После излее оцет и остави реакцията да подейства за малко. Избърши с кухненска кърпа и тиганът ти няма да загаря цяла година. Смеси веро с спрайт и напръскай мазния котлон. Ще го изчистиш лесно с кърпа. Смеси спрайт с бял оцет и напръскай стъклените повърхности в банята. Ще останат лъскави и без мъгла. Добави паста за зъби към спрайт, напръскай петната от вода по чешмата и избърши с кърпа. Ще заблести като нова. Смеси течен сапун с спрайт, напръскай плесенясалите участъци около мивката и жълтите петна ще изчезнат. Не ходи излишно до бижутерията, за да ти почистят златото. Пораси малко сол, добави веро и бял оцет. Остави сместа да подейства, после изплътни с чиста вода и подсуши с хартиена кърпа. Златото ще заблести като току-що купено. Не забравяй да харесаш, запазиш и последваш, за да можеш да го намериш лесно следващия път.